Решено е, ще озеленяваме. Штрак се нуждае от теб и от твоя зелен ентусиазъм. Помогни ни да превърнем тази чисто привидно сива фасада в новото зелено, интересно пространство на улица Христо Белчев, номер 3. Преди близо една година ни хрумна подобна идея. Тогава отправихме покана към единомислещи хора да дарят зелено растение за интериора на нашето споделено пространство Штрак, което по това време дори все още нямаше това звучно име. За наша приятна изненада, в рамките на 2 дни получихме повече от 50 растения, които след грижите на нашите приятели от Botanic Club заживяха своя втори живот тук при нас. Така наскоро ни хрумна идеята, че е крайно време да направим споделен зелен кът и на фасадата на Штрак. Решихме да изградим вертикална градина с цветя, зелени растения и друга издръжлива градска флора, чрез които да подсилим идеята, че тук в Штрак обръщаме много специално внимание на природата и нейното опазване. Именно за това сега се нуждаем и от теб и твоята подкрепа. Дари, за да превърнем тази идея в реалност и нека посрещнем пролета с цвят и аромат на свежест. Дари за тази зелена наша инициатива и нека заедно превърнем фасадата на Штрак в една жива градска градина.